Здравейте, прекрасни хора! Все повече започваш да осъзнаваш света на Вселената, света на вибрациите, способността ти да манифестираш и да създаваш в живота ти това, което истински желаеш да се случва. Все повече усещаш тази супер сила, която имаш и с която разполагаш, и все повече се забавляваш, докато я използваш. Но като че ли колкото повече ти все повече започваш да живееш живота на мечтите си, като че ли толкова повече става контраста и се разширява това пространство между теб и останалите хора, с които доскоро сте били заедно. Като че ли започваш да усещаш как те буксуват, а при теб нещата се случват все по-прекрасни, все по-приятни и всъщност впускаш се да им помагаш. Отиваш и започваш да им разказваш, започваш да им споменаваш за силата, която има в тях, за способността им да материализират, да манифестират своите мечти и бам, като че ли удръш на стена. Говориш им за вибрации, за манифестиране, за създаване, за вселенски закони и като че ли усещаш как те ти казват, моля, какво? Ама ти наистина ли? Ама ти сериозно ли? И тогава наистина усещаш една огромна разлика между теб и твоите близки хора. Много често сте ми споделили за този феномен. Феномен, в който осъзнавайки колко много са огромни възможностите, които има пред теб, ти искаш да дадеш шорткът, искаш да помогнеш на близките ти хора, така че да могат и те да започнат да владеят тази сила, с която разполага всеки един от нас. Просто някой манифестират неосъзнато, някои се оставят на случайността да води и да създава техния живот. Ето това е разликата. Защо се случва така? Защо опитът ти да обясниш на другите, като че ли завършва с някаква стена и като че ли още повече те отдалечава от близките ти хора? Ами, защото говорите на различни езици. Защото ти говориш за вибрации, манифестиране, обаче за тези хора това е нещо като марсиански език. Или всъщност не толкова марсиански, а това е ти говориш на езика на пеперудите или пеперуденият език, а другият човек говори на езика на гасеничките. Защото той все още не е преминал през своята метаморфоза, не е преживял своя душевен катарзис и той още не е свалил обвивката на гасеничка. Да бъдеш гасеничка е окей. И ти също си бил гасеничка, и аз също съм била в тази обвивка. И това е естествен път, естествен процес на човек. Само че, спомни си онази притча, която ти разказвах наскоро, за човека, който минал покрай един гасеничен пашкул, от който пеперудката опитвала да разтвори, за да може да излезе навън и да полети. И човека я виждал колко много се мъчи, човека е виждал колко е трудно и решил да й помогне. И за да й помогне, той е отишъл и просто разтворил пашкула. Обаче за негова изненада пеперудката паднала долу и не можела да полети, защото тя не е направила своите мускули. Ето този катарзис, който се случва със всеки един от нас. Със самата мен се е случил точно такъв катарзис през болката, през борбата, през така усилието, което съм полагала, за да променям някакви неща в себе си. Ето точно този катарзис, точно тази метаморфоза е нужна на всеки един човек. И когато ти говориш на пеперуден език, на човек, който все още е в етап или в фаза, която е гасенична, всъщност вие говорите на абсолютно различни езици. И нито той те разбира, нито ти искаш да осъзнаеш това, че той всъщност изобщо не е в състояние да възприеме това, което му казваш. Само си представи някой да ти разказва на марсиански и на марсиански да ти дава най-големите съкровища на живота. Да ти казва най-ценните неща на живота, най-големите съкровища, най-прекия път. Обаче той ти ги разказва на марсиански. И колкото и добре да ти ги обяснява на този език, всъщност на тебе ще ти е непонятно и ще ти е невъзможно да вземеш каквото и да било. Затова
знам колко много ти се иска да помогнеш по най-бързия начин на твоите близки хора. Знам колко много искаш понякога да ги разтърсиш, за да им разкажеш всичко това, през което ти минаваш. И най-вече да им разкажеш как твой живот всъщност се е подобрил не благодарение на някакви случайни обстоятелства и съвпадения, а благодарение на тази дълбока вътрешна работа, която правиш със самия теб. Обаче осъзнаваш, че срещаш една огромна стена и че този човек, той просто не те чува. А той не те чува, защото той не разбира пеперудения език, на който говориш. Това се случва понякога и в нашата група. Много често хора попадат тук случайно. Може би те са поискали някаква промяна да им се случи, обаче все още не са готови за пеперуденият език. Много често ми се е случвало и на мен преди години, когато започнах да откривам всички тези неща и когато започнах да откривам тази сила, която се съдържа в мен. И по-точно силата, която има в моята способност да насочвам вниманието си, да насочвам вибрациите си, всъщност точно тогава аз започнах да осъзнавам, че тази трансформация, която се случва във вътрешен план, този катарзис, тази метаморфоза, която аз преживявам, тя е основата, фундамента на онова да започне да се променя и живота ми. Така се случи промяната при мен. Тя не беше лека, не се случи за месец, не се случи с някаква така супер лекота в началото. Както много пъти съм ти казвала, тази болка, която преживява човек, тази трансформация, която не винаги е много приятна, тя малко по малко остава назад в миналото. В началото нещата може би изглеждат малко сложни, но постепенно започваш да усещаш как живота ти започва да тече все по-леко и как със все по-голяма лекота започваш да манифестираш и да живееш живота по твоя мярка, да живееш живота по твоя кройка, да живееш живота на мечтите си. Не се притеснявай, когато опитваш да помагаш, особено това се случва с най-близките ти хора, с хора, за които истински те е грижа, с хора, които тяхното страдание се превръща и в твое страдание, хора, с които наистина усещаш, че те боли, когато те страдат, буксуват, дълбаят надолу в дъното, но няма как да им помогнеш. По-скоро изчакай да се случи тази метаморфоза. Помогни на човека да преодолее по най-лекия път това излизане от пашкула, за което са нужни най-много мускули, най-много сила. И след това, когато човек е готов да говори твой пеперуден език, тогава започни да му разказваш и да му помагаш, когато той вече малко по малко започва да разбира пеперуденият език. Защото допреди това, да, вие изглеждате еднакви, но всъщност вие говорите на абсолютно различни езици. Твоят език е абсолютно непонятен за човека. И за теб е абсолютно непонятно как е възможно този човек да не разбира онова, което му казваш. Ами то толкова е просто обяснението. Единия говори на пеперуден, а другия на езика на гасеничките. Всяко едно от тях е път, който човека е нужно да измине. Не си мисли, че ти си някакъв по-виш човек, защото вече говориш езика на пеперудите, защото след езика на пеперудите има и други езици, които ще е важно да научим заедно. Но осъзнавай и уважавай мястото, където се намират близките ти хора. Не ги пресирай, не ги напъвай. Помагай им, когато имат нужда от помощта ти. Когато те попитат, разкажи им, обясни им, но не ги насилвай да правят тяхната промяна. Защото всяко насилие е като да отвориш гасеничния пашкул и да настояваш пеперудата да излезе и да полети. Само че тогава тя няма да има необходимата сила, защото за да може да полети една пеперуда, първо нейните крилца трябва да са заякнали до толкова, че да могат да имат силата да разперят крила и да полетят. А за да заякнат тези крилца, те първо трябва да са си свършили работата по това да отворят сами своя какавиден пашкул. Никак не е лесно от пътя на гасеничката да преминеш към пътя на пеперудата. Но точно това усилие, което е нужно, точно този понякога разкъстваш катарзис, който се случва, той е онази основа,
която ще заякне техните мускулчета, техните крила и ще им позволи, когато дойде момента, те да полетят. Не забравяй, понякога хората говорят на различни езици, понякога хората вибрират в различни пространства, понякога хората виждат абсолютно различна реалност, понякога хората гледат в едно и също нещо, обаче виждат коренно различна реалност. Понякога един човек в проблема вижда непреодолимо препятствие. Същото нещо гледайки, същия проблем изправяйки се пред него, другия човек в проблема може да види не препятствие, а огромна възможност. Всичко това зависи от мястото, където се намира всеки един човек. И нито едното не е лошо, нито другото. Просто това са различни проявления на материята. Това са различни проявления на вибрацията, която въплащаваме в тази материя. Така че следващия път, когато срещнеш стена, следващия път, когато се опиташ да говориш за вибрация, материализиране, манифестиране, не забравяй дали не говориш с човек, който говори на езика на гасеничките. Ако говориш с човек, който говори на пеперуденият език, значи вие говорите за едни и същи неща. И тогава комуникацията е истински медена и много-много топла. Когато обаче вие говорите на различни езици, комуникацията пропада някъде там в превода и всъщност е невъзможно да се разберете достатъчно добре, така поне както на теб ти се иска. Не бързай. Дай на човека време да мине, да претърпи своя катарзис, за да може да продължи напред. Ти също минаваш през своите мини катарзисчета всеки следващ ден и това е прекрасно. Но уверена съм, че всеки следващ ден осъзнаваш огромната сила, с която разполагаш, а именно да твориш, а именно да създаваш, а именно чрез твоите вибрации, които излъчваш, да създаваш материя. Знам, че все още за много хора това звучи странно, но материята е грубото проявление на вибрацията. Вибрацията е финното излъчване от нашите емоции, нашите мисли, нашите вярвания. Материята е грубото проявление на същите тези вибрации, така че всичко това, което излъчваш навън от теб, е всичко това, което ще се прожектира на екрана на живота ти. И ако искаш да живееш живота на мечтите си, ако искаш този твой живот да бъде по твоята мярка, по твоята кройка, ако искаш живота ти да бъде пеперуден, промени онова, което излъчваш от теб. С хейта, с неприязънта, с раздразнението, с непрекъснатото говорене зад гърба на другите, с непрекъснатото обсъждане на хората, с непрекъснатата обичивост на това, което някой ти казва. Това са вибрации, които те водят към нискочастотния регистър. Когато започнеш да променяш вътрешния си свят, и аз знам, че вече го усещаш, когато започваш да усещаш, че ставаш всеки следващ ден мъничко по-добра своя версия, тогава започваш да осъзнаваш как и онова, което виждаш около теб, започва да се променя малко по малко, напред и нагоре. Сега ти пожелавам да изживееш своя меден и много слънчев ден. Веднага вземи една хубава мисъл. Дори да е мисъл-мечта, за нещо прекрасно, което искаш да ти се случи. Задръж я мъничко в ума ти, задръж я 14 секунди и половина и тази прекрасна мисъл-мечта ще привлече към себе си още и още и още и още мисли, които вибрират в същия високочастотен регистър. И така ти създаваш първото семенце, първата мисъл-семе, първата снежинка, която започва да се спуска надолу по склона. Тази снежинка прилепва към себе си още хубави и приятни мисли. След това срещаш прекрасен човек, с който ще си кажете нещо прекрасно. И така всъщност правиш, че твоя ден, стартирайки от една прекрасна мисъл семе, твой ден да се превърне в един истински прекрасен ден. И знаеш ли какво? Ако срещнеш през днешния ден нещо, което не ти е чак толкова приятно, игнорирай го. Не му отдавай енергията си, не му обръщай внимание, не му се дразни, не му се обиждай. Ти имаш силата да направиш това. Избирай днес да наблюдаваш, да откриваш, да забелязваш, да говориш само за хубавите неща, които ще срещнеш през деня ти. И така Вселената ще започне да ти изпраща все по-хубави неща,
които да навестяват деня ти, и все по-хубави мисли, които да изпълват съзнанието, и все по-хубави емоции и преживявания, които да наливат сетивата ти. Нека да е медено-меден и вълшебно-дагичен денят ти. До скоро!